И здравейте хора, аз съм Томи Звук и сега ще играем Clash of Clans, защото събрахме 15 абоната. И ще има и реклама. Но воли в следващия епизод, че съжалявам, аз хълцам и така се чува. Да, тук дали съм ви приготвила? Ето ви една битка. Okay. Да. Така балоните колкото могат помагат. Ето малко великани има. Един Бавариан Кинг на първия, съжалявам, пак е нещо. Да, тук малко бавариани. Малко иззати. Да, малко така, да си има. И чупят последното си върти, даже не го чупят. И да, хора, ето тук дракъня. И да, вземам още малко пари. И да, хора, пишете коментари хубави. И това беше за този клип. Да, и до скоро.